Здравейте! Това, което сте спуснали да гледате в момента е третия ми епизод от поредицата Подготовка без филтър. Днес обаче няма да говоря за себе си. Днес ще говоря за една тема, която според мен е много интересна за всички момичета, а именно темата защо не отслабваме, когато въпреки това се храним здравословно. Да започваме! За жалост, много от здравословните супер храни всъщност са доста висококалорични. И много често се случва ситуацията да се храните здравословно, да внимавате наистина на всичко, но да не отслабвате. Решила съм да засегна няколко от тези храни, защото според мен е важно. Трябва да се разбере, че това да се храните здравословно и това да се храните така, че да отслабнете са две коренно различни неща. Супер храните. В името на една моя много добра приятелка Борянка ще започна с любимото й авокадо. Авокадото, взела съм си тетрадка, за да мога да прочета всичко важно, което прави то, е плод с високо съдържание на фибри. То е храна за мозъка, помага срещу загуба на зрението при старост и съдържа калий, витамин С, витамин А, дори малко желязо. Но едно авокадо, което е около 200 грама, съдържа 322 калории. Само да ви кажа, че ето тази закуска, която се състои от 2 яйца и 50 грама овес, е всъщност толкова калории. Около 320. И също е толкова хранителна и полезна. В едно авокадо. А кой яде по-малко от едно авокадо? Продължаваме с любимите на всички ядки. Ядките много вървят с биричка. Ядките много вървят с сокче, с чайче, с кафенце. Ядките вървят с всичко. На къде вървят тия ядки, нямам представа. Да бъдем по-конкретни. 100 грама кашу, 553 калории. 100 грама бадем, 575 калории. 100 грама фъстъци, 567 калории. 100 грама лешници, 628 калории. Всъщност, има вариант. Има вариант да изядете 100 калории, които всъщност са 18 грама ядки. 18 грама, общо взето 18 фъстъчета. По-добре без. Продължаваме напред. Любимите на всички фрешови смутита. Да, фрешовите смутитата наистина са много полезни. Съдържат витаминчета, съдържат всякакви такива минерали и важни неща, но един фреш портокал се прави около колко? 3 портокала. При 3 портокала, 300 мл, да кажем, горе-долу фреш ще излезе, това са 140 калории, от които 33 грама са въглехидрати. А да направим едно смути. Бързичко. Смутито колко да има? 100 мл мляко и един банан. 100 мл мляко са около 50 калории, един нормален банан е около 100 калории, 150 калории за едно смути? Не знам, преценете си. Така, отиваме към черния шоколад. Много хора заменят хубавите млечни шоколади с черен шоколад, защото той, само момент, оправя настроението и намалява стреса. Помага за подобряване на паметта и мозъчната активност. Една порция черен шоколад, което е около 30 грама, което всъщност са 3 блокчета, ама малките, не редчета, а блокчета, са 170 калории, от които 12 грама са мазнини, а 14 въглехидрати. Здравословно помага, но не е за диета. Скок под скок. Отиваме на една супер храна, която напоследък е толкова популярна, че чак леко ми писва да ви кажа. Не съм против. Чуйте само какво прави. Помага на отделителната система. Има антиоксидиращо действие. Засилва имунната система. Нормализира кръвната захар. Помага за косата, кожата, ногтите. Има повече омега от сьомгата. Има повече желязо от спанака. Има повече калий от банана. И повече калций от млякото. Което... Това е чията. Чията е страхотна. Наистина, ако някой иска да се храни здравословно, чията непременно трябва да е част от храненето. Но 100 грама чия съдържа 486 калории. Тъжно.
Набързо искам само да добавя още много малки подробности за 4 неща. Това са протеиновите барчета. Протеиновите барчета са супер окей. Те имат протеин, имат хубави фибри, но средно статистически протеинов бар има около 200 калории. Оризовките. Оризовките са супер. Можеш да си ги намажеш с всичко, което си пожелаеш. Но всъщност 2 кръгчета оризовки са 80 калории. 2 кръгчета са нищо. Отиваме към дресингите. Много често ядем салати и добавяме дресинг без да се усетим и слагаме всъщност много повече, отколкото си мислим. 2 супени лъжици ранч, около 140 калории. Един пакет Цезар сос, дето вървят там с салатките, които си поръчваме онлайн, е 200 калории. А 2 супени лъжици зехтин са 120 калории. Много са! 120 калории са 2 яйца, даже и повече. Така, последно, любимото ни кафе. Аз вече почнах да пия чисто кафе, защото наистина си броя много калориите, но само на бързичко да ви кажа. Едно лате, 180 калории. Едно капучино, 143 калории. Една мока бял шоколад. Мока бял шоколад е 408 калории, представяте ли си? Затова аз пия американо или еспресо. Или черно чайче. Обичам черно чайче. Така е. Ако имате някакви въпроси, питайте. Да не забравяйте да лайквате, шервате и сабскрайбвате, защото така трябва да се знае. Айде, много здраве! Да.